Стефка Михайлова е бивш учител по математика в основно училище Марин Дринов в Кюстендил. Любовта и към везбеното изкуство е от детство, а първата шевица изработва, когато е на 14 години. След пенсионирането си обаче се отдава изцяло на този вид занаят с намерението да го възроди. Има хора, които се интересуват от шевиците и ги претворяват под формата на картички, ячца, различни много красиви бижута. Моите бижута не са толкова съвършени, но са изработени с голямо желание от сърце и могат да бъдат като български сувенир или като бижута, или като декорации за Великден, разбира се. Михайлова е издала и две книги, посветени на шевицата. Аз основно започнах да разчитам шевици, които не са публикувани досега и които модели събирам в една папка. Показа ги на една братовчетка, тя каза всичко хубаво, обаче те нямат никакво приложение и тогава се замислих, тъй като съм издала още една книга при тази с около 360 мотиви на шевица и се замислих какво приложение може да има шевица в 21 век, така че да не стои само скрита в папките и затова направих тази изложба. Този вид изкуство е резултат на творческия дух на българката, а символите, знаците и схемите в българската шевица са малко познати, твърди авторката. Аз отначало си мислех, че шевицата е само украса, но когато започнах да бродирам и да чета, нали съм учител по професия, ми стана много интересно и открих, че има много символи, като богинята майка, като кръщето, което е символ на вярата, като дървото на живота. В шевицата е отразена цялата българска природа, цветята, планините и всичко останало. Те са част от културата ни, от обичаите ни. Затова и в книгата съм публикувала и някои обичаи. Също така и правилата за носене на шевица. Изложбата представя бижута, идеята е шевицата да намери приложение в съвремието. Освен украшенията, сред представените творения има и картини, наситени с символика. Тази е Капанско хоро. Това е богинята майка Кюстендилска, която снимах в Невестино от ръкав на женска риза от една красива дама. Тази съм я разработила по една стара книга. Това е също Кюстендилска шевица от ръкав на женска риза и това е Кюстендилска шевица. А това е билката Ени Овче, чието цвечета са кръщета. Тя е разработена от мен, но на базата на Капанска шевица. Изложбата «Шевицата в бижута» е подредена в отдел изкуство на регионалната библиотека на Неопол Димитров Кюстендил и ще стане на разположение на граждани и гости на града до 14 април.